Посредствена е вашата дейност, изключително посредствена. Как може да предлагате на хората здраве и профилактика? Толкова по-стойностни професии има, като например адвокат или пък икономист, а вие се занимавате с толкова посредствени неща. Разбирам, има стойностни професии, уникални, с огромен принос към хората, но тези хора, които изпълняват професиите, не са ли хора? Те нямат нужда от здраве и профилактика. Че в днешно време да си здрав и да се грижиш за своето здраве и профилактика, да си осъзнат, че от теб зависи да не достигаш до лекар, е посредствено. Предлагате и работа на хора да се включват и да печелят тази посредствена дейност, предлагайки здраве и профилактика. Мощавам се от себе си. Може ли 7 години да уча за магистър и накрая да се захвана с нещо толкова посредствено като профилактика?